Нещо много яко. Като влезете в тока блока, като дойде тук, това, тази купичка с храна, като я поставите на това, се появява това животно. Баба каза, че не може. А така да се връщаме. И това като го цъкнете един-два пъти, става голямо. Можете да го слагате. Ето тук, така, и ето тук. И като голямо е грозно, можете и така да направите. И след време то ще се смали, вие се оголемявайте колкото желаете. И вижте още нещо. Не, че никой не го знаете, ама. Вау, сега ще ви покажа още някоя тайна. Желаете ли? Желаете. Как? Тук от време на време принципно расте цветенце. Тук има гущер. Ох, майко, много е. И вижте. Ще ви покажа къде бяхме, ако сте се объркали. Коте не може там. Тук. Балхарник. Бяхме ето тук в ето това. Моята мама не ми дава да харча пари тук, така че ще покажа така. Ето. Опа, не, обърках се. Не тук, на другото. Съжалявам. Много съм некадърна. Не изглежда много добре. Така, все пак тук може да си берете цветенца. Хора, вижте какво има в коша. Аз това мисля, че сега го открих. Има животно. И това. И сега. Тук не знам колко тази. Вижте нещо, което сигурно го знаете. Кенеф. Перфектно. И тук сега ще покажа как се прави торти, защото тук има. Ето тази торта се прави ето така. Виждате ли? Коте каза, че не може, баба. Ето така. Се прави такава торта. Сега ще ви покажа как се прави с боровинкова, с звездички. Можете да направите не само с ягода, но и с бомбони. Но тук няма. Това ще ви покажа сега това нещо. Маце, айде навънка. Ще остане малко по-дългичко, но след пак някой тайна тук блока ви показах. Нали? Съгласните. Сега идваме ето тук, цъкаме. И там е дърво отгоре. Разбира се. Да. Това е. Сега. Тук сме първо пред бананите. С бананите, разбира се, има пари и банани. Тук. Вземете такава примамка за риба. Те тук, той има. И сега хвърляте го и гледайте. Гладощче. Щом кловне, не знам дали чувате, но не има такива риби и можете да ги ядете. Първо излизат ето такива, после ето ще ви покажа. Ма то май за каквато примамка пуснеш, такава риба идва. Да. Чухте ли? Ето да, каква ти мамка сложиш, такава риба идва. Тук също. Такива сам по едно. Фанахме камар. Да бе разбрата. Фанахме дълга риба. Вижте нещо. Вау.
Сега ще ви покажа една тайна, която се залагам, че може би, не я знаете. Тук, нали, има пари, това може би го знаете. Тук ще ви покажа една тайна. Опа, обърках се. И сега. Тук има ето такова. Има русалки, има диамант, рок и вилица за аквариум. Другия тайни може в друго видео, да тук се забавихме. Желязно за което, но дано да ви е било интересно. Само бързо да ви покажа едно нещо, което сигурно го знаете, но другата тайна сигурно може би в някое друго видео, което е тук при шейковете. Първо, знаете ли за това? Тук има едно сърце, което като го махнете, всичко си свети и без него, буквално. Това не е толкова нужно. Но ще ви покажа една друга тайна, която със сигурност не я знаете, или в някое друго видео. Сега ще разберем. И ето това ще ви трябва. И ето всичко на триъгълница, тук се появява един ключ. И тук има тайна стая. И вижте още нещо. Много яко и също така. Защо е с женски дрехи? Оха, както и да е. После ще го сменя и тук. Чао! Има още тайни бока. Още няколко. Ще ви покажа в друго видео, ако ме чувате сега да показвам, но за сега чао! Нови срещи! Дълги ще остане, но да ви е харесало. Тайните бяха малко, но другия път може би ще има повече. Чао!